Каймата се смесва с предварително накиснатия в млякото и отцеден хляб, настърганата лимонова кора, тритата с килитка чесън, наситнените джоджен и магданоз, яйцето, сол и черен пипер на вкус. Оставя се за кратко в хладилник. Бульонът за супата се кипва, слагат се ориза и настърганата лимонова кора и се посолява. Оставя се на котлона, докато ориза стане почти готов. От каймата се оформят малки топчета и се пускат в супата, която не трябва да кипи силно. Яйцата се смесват с лимоновия сок и към тях се налива малко от горещия бульон. Сместа се изсипва при супата. Готви се 5 минути на много слаб огън и се прибавя маслото. Супата се сервира с наситнения пресен лук.